най-често срещани полово предавани болести през последните години. Не би казал, че има нещо смущаващо в сравнение с минали години. В моята практика най-често присъстват пациенти с уретрити, генитален херпес, гъбични заболявания и инфекции, причинени от човешкия папиломен вирус. От групата на уретритите най-често преобладават смесените инфекции, хламиди, микоплазми, бактерии последване от моноинфекции с микоплазми, бактерии, хламидии. Честотата на асимптоматичните инфекции също нараства и се увеличава реалният брой на тези случаи. В края на миналия век инфекциите, предавани по полов път, се превърнаха в една от най-глобалните причини за остра заболеваемост, инфертилитет до инвалидност с много медицински последствия, за милиони мъже, жени и деца. Те са важен проблем на общественото здравеопазване не само поради осложненията, които предизвикват, но и поради високия риск за предаване на хифи инфекцията и други полово предавани заболява.